Процесите на десегрегация в Видин започнаха през учебната 2000-2001 година с около 100 деца, които бяха изведени от училището в квартал Нов път в Видин и бяха разпределени равномерно в 8 видински основни и средни училища. В годините, в които вървяха проектите на Сдружение Организация Дром, дейностите бяха изключително разнообразни. Започна се първо с безплатния транспорт на ромските деца към видинските училища, във време в което все още нямаше училищен транспорт. След това се продължиха с безплатни консултации за децата с обучителни затруднения. Дейностите по различни проекти продължиха в годините и с специални кандидат-студентски курсове, с допълнителни консултации в съботните, неделните дни, както и с курсове за подготовка на учениците за националното външно оценяване в 4-ти, в 7-ми и за държавните зрелостни изпити в 12-ти клас. Трябва да отбележим, че в тези курсове, особено в тези за 12-класниците, бяха включени еднакво представени както български, така и ромски зрелостници, които успешно приключиха, завършиха своето средно образование и продължиха в висши училища в страната, а някои в чужбина. Във всичките тези години броят на децата непрекъснато нарастваше. Казвам се Албена Георгиева и израснах и живея в ромски квартал на град Видин. От първи клас съм била записана от родителите ми в СОУ Цар Симеон Велики, където съм завършила с отличен успех. Продължих образованието си в Благоевград, в ЮЗУ Неофит Рилски, със специалностите философия и право. Голяма част от моите успехи дължа на организация Дром, която беше неотлъчно не само до мен, в подкрепа, не само моя, но и на много деца от нашия ромски квартал. Организацията направи нещо много иновативно по това време, това, което може би правителството трябваше да свърши. Здравейте, аз съм Ани. Завършила съм средно образование в българско училище, но преди това учих в ромското училище първо основно епископ Софрони Врачански до 6-ти клас. И когато чухме, че се появи организация Дром за интеграция, баща ми реши да ме запише в българско училище Любен Каравелов. Децата отначало не ни приеха добре, но после свикнаха. Разликата е огромна. Огромна е да си с български деца и да си само в ромското училище и само затворена в квартала. Десегрегацията на ромското образование е най-значимия за ромите през последните 30 години. Резултатите са отлични. В страната към 2012 година под 20% деца са завършили средното си образование и 0,3% университет. В програмата по десегрегация 4000 деца завършиха средна степен на образование и 200 деца придобиха дипломи от университет. Това е 5%. Тоест 15 пъти по-добри резултати от националните. Отличени сме в докладите на Европейската комисия, Световната банка, Human Rights Watch, Amnesty International като добра международна практика. И това е нещо, с което цяла България може да се гордее. Апелирам към държавното управление да припознае този модел и да бъде приложен в цялата страна. Вярвам, че политиците ще могат да осъзнаят, че потенциала на ромската общност е много по-голям, когато имат достъп до качествено образование.